Na. Barbie Rund. Това е още първи рунте! Роклята ти къса, коли ще я скъса, але-ле-ле-ле. Лей, роклята ми къса, никой не я къса. За сега Петър пак води. Петър ли води? Степан, ще издържи ли този матч? Моля те, кажи ли, ще издържиш ли матча? Сега имаме 1 минута 22 секунди.